Сградата на бившето училище е построена преди 100 години. От 2008 то не функционира. Покривът е пред разруха, а стените са пропити с влага. И се опасяваме да няма срутване и да не можем да го оправим след това нещо. Не само, че ме натъжава, но сега в момента сигурно не съм аз единствения бивш директор на училище и бивш учител, който като мини по край училището не изпитва същите чувства, които изпитвам аз сега. Жителите на селото имат желание една от класните стаи да бъде реставрирана така, че да се усети атмосферата сред първокласниците от преди 100 години. С букварчетата, с букетите, с добре дошли първи клас, с портретите тук на Кирил и Методий, с старото сметало, там имахме читало. И да наслагаме портретите на всички директори, които са били, и на други учители, които още имаме спомени за тях. Дано да доживея. Да я видя все едно, че влизам в първи клас. През 2018 година, по повод 90-та годишнина от основаването на местното читалище в другите две стаи, бе обособена етнографска сбирка традиции и съвремие. Секретарят на читалището изрази увереност, че ще бъдат извършени ремонтни дейности, за да може училището да се превърне в център, в който децата ще могат да се запознават с труда на техните предци. В който да се провеждат различни демонстрации от областта на шивачеството, гранчарството, така че и бачварството, където да показваме на подрастващите как в миналото хората са изкарвали своето препитание. Това е своеобразен начин училището да заживее отново. Една част от средствата вече са събрани. Ако бъдат събрани останалите, ще може да се ремонтира и фасадата. Една от стаите, в която искаме да създадем работилница и да обучаваме деца, може да подменим старата дограма. Когато силно вярваш в нещо, имаш доброто желание, то ще се случи. Сградата е общинска собственост, затова до местната власт в Карлово е подадено искане тя да бъде предоставена за стопанисване на читалището в селото.